Проектът е идея на нашия изпълнителен директор господин Адамантиос Францис и се зароди миналата година, когато създадохме това прекрасно райско кътче тук на територията на кариерата. Ние смятаме, че правим някакви малки неща. Сега съм тук отпред най-малко поради две причини. Първата е, че се чувствам като хозяин на това събитие. И втората ще ви кажа нещо, което малко хора знаят за мен, и то е, че аз съм завършил с стопански техникум в Плевен и специалността ми е пчеларство. Изучила го е това. Колега. Къде? Къде ми е колежката на мен? Те има снимали. Просто се обърка. Днешният ден има голямо значение за нас. Тая инициатива, която се прави заедно с местната общност, има изключително голяма важност. Защото ние по този начин демонстрираме нашето отношение към природата, нашата заангажираност и нашата отговорност. Всъщност работата на компанията в този район не бих искал да оставя следа в природата. Ние използваме много природни ресурси в производството си, използваме материали, които природата е създава милиони години. И когато работим, ние трябва да работим по начин, по който да не нарушаваме това екологично равновесие, което е било винаги. И така всъщност работим. Каква е ролята на завода в опазването на района? Всъщност ние имаме изключително много инициативи за това. Инициативи свързани с запазване на биоразнообразието. Особено тук в района на кариерата, където добиваме, ние се грижиме за прилипите, ние се грижиме за растенията, като ги преместваме, партнираме с различни организации за това нещо. И това е било през годините наша практика. Така, които предлагаме, едната са... Ако искате да чувате Чиста природа за нас означава съседи, които са спокойни да бъдат наши съседи. Хора, които живеят в къщите си, отглеждат зеленчуци, отглеждат животни, грижат се за децата си и са спокойни да живеят близо до нас. Това е моето разбиране за чиста природа. Работим така, че нашите съседи да са щастливи от това, че са наши съседи. Според моите критерии, добрата инициатива се разпознава по резултата. Определено. Много често компаниите тръгват с някаква инициатива, защото са съвсем таки движени от благородни чувства, но ако това е просто единична изява, без да има продължение, то тогава смятаме, че инициативата не е устойчива и резултатът е временен. Затова за нас много е важен резултата и той да бъде устойчив. Ние направихме това място, ако говорим специално за това място, направихме това място за животните в района на Златна Панега, в района на Брестница. Този район е карстов и няма естествени водоизточници. Те са силно ограничени. Всъщност от река Вит, която идва от Тетевен, чак до река Златна Панега всъщност няма вода. Тя се инфилтрира, минава през скалите
и не се задържа на повърхността. Затова животните всъщност страдат от липсата на вода. И решихме да направим това малко езеро, така че да подпомогнем животните в летните горещи месеци. И вярвам, че това място ще остане и ще бъде полезно, защото виждаме, че вече привлича много различни видове. Тук, значи, колко пъти го минах това? Ма няма тук съгнито, това е безцветен. Така да, ма нещо ми изглежда, че не е хванало, като... Само Социалната отговорност в една индустрия означава да връщаш обратно в общността средства от ресурсите, които черпиш от нея. Да правиш колкото се може повече инициативи, които да правят живота на хората по-добър в региона, в който оперираш. От местната общност научих много интересни неща. Аз не се бях сблъсквал с подобен вид общност, живеейки в София, но научих, че хората са много искрени и понякога имат нужда от малко подкрепа, за да могат да правят повече и да постигат целите си. Този пейзаж, ако можеше да говори, би казал, че е благодарен за това, че има вода, тъй като ние се намираме в район тук горе на кариерата, където почти няма питейна вода такава през лятото. Затова и направихме това езеро, за да може да подкрепим биоразнообразието и видовете, които живеят наоколо, да имат достъп до вода през лятото най-вече. покрай тях какво ще направим? Ще направим колиба. Направят здравето, ще направят пишка, да не няма прах. Разбираш? И някъде на кота 14. Кое? Добре. Защото те нали остават вътре, няма смисъл. Да, добре. Само отвън към ще бъде, така? Отвън ще тече. А тук отвътре? Няма значение. Да мъжи го е. Давай това да се бъркава, да се такова, да не стане като чуй да прави. Аз се попитах я и тя каза ми Добре, окей. като се бъде. Ами аз какво да правя сега? Как какво да правиш? Ето ти валяк, имаш и действия. Айде. Нали разбра, само отвън. Отвън ще вътре. Една пчела спокойна. Всяко отваряне на кошера ние задължително трябва да бъдем подготвени с необходимото защитно облекло срещу ожилване, с необходимия уре, така наречената пушалка за опушване и вече самото отваряне на кошера вече се пролича кошера в какво състояние. В различни периоди от времето кошера може да бъде неспокоен, примерно в лошо време, ако го отвориме. При ръсане с пестициди, инсектициди също кошера може да бъде неспокоен. И всичко си проличава с отварянето на кошера, наблюдаването на семейството. Много е важна майката в семейството. И така. Бих искала във всеки един от нас да остане спомена от реализирането на този проект и тръпката от цялото мероприятие. Аз съм абсолютно сигурна, че всеки един от нас ще чака с нетърпение да се види по снимки, ние правим понякога такива презентации, с които популяризираме нашите инициативи и повярвайте ми, когато хората се видят на такива места, нещо им тръпва ето тук вътре.